И здравейте хора, аз съм Тони БГ. Аз съм Тони Д, но някои от вас не знаят като Тони БГ. Както виждате, съм сменил екранната снимка, сигурно го виждате, ето. Така. Утре ще направя специален епизод. Не. След този клип, не. Така в момента ще направя стрим на Clash Royale. Първият ми стрим на Clash Royale. Така. Аз вече съм на трета арена и миналия клип, където снимам пак бях на трета арена. Както вече съм си направил нов кола и ето ние сме на третата арена. Играли сме клан Батали. Няма никой, ето. Сега ще покажа малко от тези... Покажеш, ще бързам пърта. Ето, както виждате, виждам на думи са. Така, спрях за малко клипа, сигурно ако сте чули някакви гадни глупости, имаме едно момче тук у нас и говори много гадни думи. Мъж при това. Така, нека да излезем. Чеки, спри бе. Закъсал си го. По-бързо. Нека да излезем така. Френдс, нямаме никой. Ще изиграем една игра. Това по принцип ще ни е първия стрим. Така. Взимаме тази. Пускаме тук на това, за да може да го... Не успяхме, това не е готино. И хора, какво ви кажа сега, ако се върнем пак от начало, ми кажете колко ще ми е трудно. Да победим тази игра. Да, но избрах да ви кажа, че когато си на трета арена, получаваш повече от дадени неща. Така че сега в момента ги имам. Имам барбарините. О, не, това има такова стих. Това не е готино. Те ще ми вземат кулата. Охо и пам! Какво? Така, пускаме балона, за да видим какво ще стане, като пуснем. Те сега много бият или пребият или там как. Чакай, бум. Yes! Ще пуснем един принц. Бързо преди това да ни е достигна до кулата. О, не, хора, загубихме. Това не е хубаво. Не, връщам се на втора арена. Само да не е на втора. И не в клипа поне. Yeah! Добре, нека да спрем да играем, че наистина ще отидем на втора арена. Само да ви покажа едно приложение. Играхме мъничко, както видяхте. Сигурно се чуете защо спирам така стримовете. И то ми е първият стрим. Сега ще покажа зеткито. Днес ще разгледаме малко странни песни. И за малко, ако някой малко дете гледа. Някой малко дете гледа как да му обясна. Просто да не се чуди някой да се знае. Да, също я знаете. Look at me, I'm hey, Miss Fatty, you a murder. Millie love it the way all that you want, boy. Не е ли готино?
коментарите ми не е ли готино, как са го направили. Despacito, amo como hueca mera despacito, amo que la hueca mera saludito, amo que la hueca mera dance conmigo. Супер, супер! Криско лош ли добър? Така, вече нека се видя тези клипчета. Деспасито на диджей Викам, пускам. Не така. Влизате в другото и се качвате. Сума. Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. Got no way to prove it, so maybe I'm lying. But I'm only human after all. I'm only human after all. Take off your clothes. So. Tell me what you dive with. Get off my car. Телефон. Знам, че ги знаете всички. Don't you give con mi cuerpo negro. Don't let that. Bad boys, bad boys. What is love? Baby, don't hurt me. Super Lincoln. Run, run, I think this is run. Just try. Yo, let's bring it. It's the one and only Nick T. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize there's nothing left. Cause I've been blasting and laughing so long that. Oh, shit! Я ела те пиленца, прибатко, да ми Там само това беше в 2 капки вода. Това също беше в 2 капки вода. Я ела те пиленца. Libera con la papaya. Despacito. I'm so lonely. Just like Всички я знаят. Gotta show out, gotta shake inside. Gotta take a minute just to waste my mind. I see firework, then I get caught out. And I'll be falling all the way down. Леле, шефът те търси, вдигай го бързо. Както виждате, има ботъл ченч. Десетлева дама, ключиката продължава. Súbeme la radio que está. Suéltame este soprano. Y si están tan, y no me escuchan.
хора, за каждый завърши нашия Cool стрим. Ами левите шейпове, ще полека мекнето. И това беше от нас.